Шиба на патрулка минава, часът на среща наближава. Качеството екстра и цената е такава. Ухири на пос, бавите веднага крия и въпрос. На време е с пари да се здобия. Живееш наблизо и си ми просто за себе. А времената са такива, че ми е прескура за теб. Но понеже си полицай, пари ти давам. Пари ти давам, но до край с мен сега играй. Чингето беше в играта, би казал доста време. И всичко вървеше без осложнения и без проблеми. Пари големи направихме тогава. И сушена трева пасеше и сухо даваше. Нашата зелена крава, разбери, природата на човек е такава, че и ти за пари ще продадеш и душата си дори. За материални неща, къщи, бързи, лъскави каручки, за скъп живот със светлини лукси, много разголени кучки. Не харесваш ли някой? Не обичаш да го криеш. А когато те обиди, с кръвта му се миеш. Джи, не съм глупак, да оставя чингето капо. И както казва манига Тупак, факт за по-по. Пропаганджа хит, не нарушава закони. Пропаганджа хит, хора пушат, рушат милиони. И дори параноята ме гони. Гърбите пагони ще го духа. С цигани се сдърпахме, бяхме само аз и той. А от ромския слой бяха 7-8 на бой. Наскачаха към нас, но се спряха. Щом на спайк газиола каза още една крачка. И двама от вас умряха. Циганката GP166, чингетата не закъсняха. Дойдоха веднага, спряха. Един е тръгна белизници да ми слага. Един момент, госине. Пусни банкнотата да мине, да се возя до насита. На сините таксита обичам, а накрая не трае. И щом срещна полицая не спичам, без адвокат всичко отричам. И да ме возят предпочитам, вместо пред тях да тичам. В джоба ти надничам. Единият ми каза за ръта по тучиге, сега ще се набутам, за да сляза. Защото за да ни пуснат, иска нещо да глътнат. Нещо да глътнат, казвам си, не е ли по-добре нещо да врътнат. И им викам, е момчета, имам екстра качество, една ще стигне за всички. А тези двете са за после да ги дръпнете самички, щото любимото ми нещо на този свят е да пуша на задната седалка на колана. МВР днес съобщи на специална пресконференция, че спецнята и министър на вътрешните работи са пушили корупция, заедно. Корупция, обичам тази дума. И всичко е да, наред, приготвиш ли точната сума. Курс Грандерска централ, цигарата свърши, да се возим още няма смисъл. От край се набял, излязох ни океан и упмирисал. Платих на водача на таксито с големия син буркан, той бил разбран кълве на 10 дойче марки и вече не си хулиган, подарок му парите. Като го гледа в очите, измивам своите ръце, щом ги давам от сърце. Защо всички пушат и защо всеки се крие? Нима не разбираш, че това, което виждаш, това не сме ние. Джи, не съм глупак и никога няма да бъда. Духайте го куки, защото ще си пуша бута колкото си искам. Пропаганджа хит, не нарушава закони. Пропаганджа хит, хора пушат, рушат милиони. И дори параноята ме гони. Гърбите пагони ще го духа. Пропаганджа хит, не нарушава закони. Пропаганджа хит, хора пушат, рушат милиони. И дори параноята ме гони. Гърбите пагони ще го духа. Лесна крими гатанка, сега ще ви задам. Да, бягаме от тях, както бяга дявол от тамян. Кои са те? Веднага отгатнете, познахте точно така, това са тъпите пардета. А те опитат ли се да ме арестуват, веднага парите вадя и ги питам колко струват, колко толкова. Без проблем език намирам, защото мистър Нес, дори и ти си корумпиран. Пропаганджа хит, не нарушава закони. Пропаганджа хит, хора пушат, рушат милиони. И дори параноята ме гони, гърбите пагони ще го духа. Пропаганджа хит, не нарушава закони. Пропаганджа хит, хора пушат, рушат милиони.